Вижте го нашето момче в багера. Той е със затворени очи. Тихо, тихо. Спинка. Бебенце. Понякога се чудя дали детето в нас надделява или някой от нас просто никога няма да пораснат. Не! Сега е мой ред! Не, сега е мой ред! Не, сега е мой ред! Не, сега е мой ред! Не! Не, сега е мой ред! Не, сега е мой ред! Не, сега е мой ред! Сега е мой ред! Спомняш ли си колко ни беше, когато... Ти гадже, що ли ми гледаш, бе? Да, що? Искаш да видиш сега какво ще стане, а? Да. Искаш да ти покажа какво ще стане сега, а? Аре, какво ще стане? Искаш да разберем като мъже. Ай, влез ми, бе, аре, влез ми. Аз се разберем по мъжки, в кафенето. Да пинем по нещо. Или пък другият вариант. Аби ти мен ли ще заглеждаш, бе? А това... считате ли го като детско държане? Какво правиш, бе? Нищо. Ти го пираш, ама какво правиш? Ти го пираш, ама какво правиш? То пък дръж се малко по-зрял. Дръж се малко по-зрял. Ти ще спреш ли? Ти ще спреш ли? Айде и го приема сега. Ай, купирайма сега! Желира ли бомбони не имаш, бе? Може ли да? Не! Аре, бе, какво се правиш сега като някакво лапе? Не може. Държи се толкова незряло. Не може. А, братле, с нощи гледа ли по-анимал планет имаш предаване за шимпанзетата? В днешно време никой не гледа телевизия. Освен бабата. Ти нямаш живот. Вземи и излез малко от вас. Прочети някоя книга. Тия мечки. Няма шанс да оцеля. Кой го направи това? Не бяха. Той беше. Какво се правиш, бе, ти беше? Ти го лага, ти го даде. Абе, не бях аз, лъжита. Ти го лага, ти беше. Не лъжа. Ти беше. А това вече минава всякакви граници. Братле, ще ходя до магазина да ти взема нещо, искаш ли? Не, добре съм. Нищо не искам. Чакай. Като се замисля, мисля, че ми свърши бозата вкъщи. Малко бейк роуз, салам на оряховица, един круасан 7 Days Max, една вафличка морени, един хляб. Мисля, че няма майонез за къщи. Една лютеничка. Една тортичка му да вземеш и това да капне да посуди. Мисля, че така е добре. И да забравя, да. Една пепси. Тия хубавици там, бе. Тези сладките, бе. Да, бисквит трайна, да. Бисквит трайна.
Също Queens. Сокър полезен. Да, малко банани, плодове, такива работи, да. Да, благодаря за това. А ти като цяло гледаш ли анимета? Да, на мен ми харесва. А възрастта пречи ли на любовта към детските сериали? Ти гледаш ли Наруто или някакви анимета? Не знам, ти гледаш ли? Ами да, време гледам. Да, за някой това може да бъде доста излагащо. Неделя, 11 часа. Да живете урока! Аре, копирай ме сега и почваш да пиеш от водата. Да. Ама те направо, те сега казваш. Абе ти, гаджето ми ли заглеждаш, бе? Неделя. Ей, уникален. Много смешно ми става вече. Вижте се гледате, като балта развиващите. Не, минава кола, има дразна. Да. Не минавай. Да, що? Не се бийте, не се бийте. Абе ти мене ще заглеждаш, бе. Има! Снощи гледа ли по Animal Planet? Имаше предаване за... Днешно време никой не гледа телевизор. Пъти чорапите. О, си казал ти питата, момче! Аз снимам, бе. Кажи, бе. И да кажеш не можеш. Не ще да ги дава. Не ще да ги дава. Свидим. Телефон малко. Има по 2 литра боза. Там мисля, че е Ефрика, да. Може да ме вземеш от нея. Има и такива свински бутчета, които... Свински бутчета! Свински бутъка, свинско бутчета! Това е много лошо ми става. Пак не може да ми чакай. Ева всякаква. В днешно време никой не гледа телевизия. Дай спрям кръвта на кръв. Супер спич, браво! Благодаря, че гледахте този клип. Ако ви е харесал и очаквате още подобни клипове, моля харесайте този клип, споделете го и се абонирайте за нашата Facebook страница, както и профила ни в VBOX.